Здравейте и добре дошли в днешното издание на предаването да запознаем пингвина с. Днес наш гост ще бъде ще представим този пингвин. Пингвин, камера, публика, запознайте се. Днес ще представим този пингвин на едно младо и хубаво момиче от София, която се казва Карина. Карина, заповядай. Здравей. Как си? Ами, представи се тяхното думи. Пингвин, това е Карина. Карина, това е пингвина. Здравей. Лека вечер. Било краве сирене, братята, по-добро от шоколад. Ти малко плъх.